Здравейте хора, аз съм просто 47. Ще играя, това е епизод 4 май на Хилтарио. Опс, забравя сложи име бе. Карай, може сега да имам късмет като съм искал. Това е новата версия бе. Почва да я покажа без към да снах от бързане. Така. Тук, където сте настройките горе в дясно, може да си избирате с какво бе. Аз си избирам това. Тук има тези два нови скина. Този и е този. Това са новите работи. Тук спишете името. И тук да играете онлайн. Нещо в Wi-Fi. Туто е Wi-Fi, мога видят много ститно ми. Избирате с какво да играете. Натискате го и си играете бе хора. Опс. Те са спътвай. Той доста се е събудил. Ленка спринт пуска. Ще мога да заобиколя. Оха, убил го бе хора. Но аз съм добър бе. Опс. Ето ли не кажа нещо хубаво бе. Много съм бърз. Взех, че умрях. Берем малко точки. Сега да атакуваме. Айде. Има главата, то само се крие. Опс, хора. Ай, няма стрига. Бе малко. Айде бе. Айде се, моето е хубаво идеш бе. Мой виждам от пръста си бе хора. Така се прави хора. Майко, какъв голям зловик бе. Но стъп ще се въртят в кръг бе. Който се върти в кръг умира. Ти много малко е 9000. Следя класациите. Смешно ли е бе? Хора, очуди, че съм пуснал спънята, иска сега по-бързо. Майко, прави. Разката бе. Те могат да играят. Не че аз мога да. Хора, път съм сбъркал, защото съм си някой друг синкът има бе и съм сбъркал, че е моята опашка бе. Паня колкото мен е някакъв голям, бъркам моята опашка, се блъскам в него и вика, как се умря бе? Майко, аз мога да умра бе. Просто ми пречи бе. Само дръпа ми поглеждам. Трябва да го скъсаем по-бързо.
Е. Сега това ми е другата плячка. Майко ви хора. Що постим съм бе? Не пътам си да разглеждам мощно, защото съм къс бе. Съм много дълги бе хора и тия малките са много гадни. Това като пускам спринта, завия по-бавно. Ще направя една манда с грозно. Майко, пръста ми излезна от телефона на самия екран. Дърпам нагоре бе. Пръста ми излезнат. Може да се бусна в този. Айде бе. Опа. Ще мога го взема. Айде бе. Айде. Завръщам се. Майко. Дясно ли това хора? Ако завърте двамата ги ще ги заоградя. Майко бе хора, колко много заградих? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бе. Хора, това е да ви излие късмета бе. Или да си добре колкото мен бе. Как бе? Ти ми късмета бе хора. Как не обрал? Паща ми беше върху него. После аз минавам върху себе си и умирам. Няма да умре бе. What the fuck? Приемете го, не мога да играя. Айде бе! Дали как се лизна. Ай, не знам кой е двамата да убия. Или кой от тримата? Той е много голям. Ще се пусна спринта бе. Хора, кажете някой пожелание да снимам на компютъра. Кажете ми поне как да снимам бе. Що? Просто ще проживявам, не ми дава да снимам бе. Не знам, нещо грешно ли оправя бе. Като го заградя. Това бе хора. Няма проблем. Това трябва да заградим това. Няма за какво се говорим бе хора, няма. Просто се
вземам в играта. Това се питам колкото може по-голям да стана. Ще е по-хубаво за вас. И за мен, защото ще стана по-на място. Пошо. Умра. Дори не бях в късметите. Да, първо ми друг скин. Що е скин и свърши късмета. Опс, нов късмета. Нов скин, нов късмета. Как се казват хората? Е, както казвам аз. Си мой няма го видиш, бе. Майко се трябва да вземе това оранжеве. Фак, бе. Много малки ми се пречкат. Посетя зови, бе. Той пак те и се сгънал. Мама, бе. Някаква хармония. И аз бе пълно. Това жълтия ми трябва също. Това ми трябва също, бе. Тия класации как ще влия в тях, бе. Хайде, бе. Да изпре, хора. Ако не знаете, да ви покажа. Уф, малеч. Тук дамата са в червени. Аз съм малко по-светъл, малко с оранжево. Да видим да намерим този грамадния, бе. Хайде, той пръст нищо ме вие. Спромтай се. Но това те не ми е удобно, е. Айде, бе. Няма да е те. Те ще. Няма да бързам. Защото ако скочи някой, да иде от другия края, има да обусна. Да го идем, бе. Това трябва да го заградя. Това е хората, клип. Ако ви харесва, дайте палец нагоре, абонирайте се. Чао!